Пет неща за американската гимназия, които са точно като филмите. Здравейте, аз съм Мишо и ако не може да прецените по говора ни, аз не съм учил или израснал в България. I grew up in the States. Много хора ме питат за гимназията там, защото сте гледали много филми. Доста от вас са сигурно много малки за този филм, обаче The Breakfast Club наистина започна ерата на класическите американски филми, които се случват в гимназия. И оттам дойде концепцията на Clicks. Mean Girls, примерно, е някакъв по-нов филм, където също използва този мотив. И аз сигурно ще взем първия да ви кажа, че това е доста вярно. Поне в моята гимназия беше така, имаше деца, които се наричат The Cool Kids и някакви нърдове и пънкаджи. Моя клик беше The Drama Kids. Drama! Ако се сещате за сериала Glee, беше нещо подобно. Може би не сме били такива добри певци, както е в шоуто, ама... We tried. We really did. Обаче бях драма гик и бенд гик, не означава, че бях пълен нърд. В смисъл, бях готен нърд. Така че... Чул, че в България всъщност нямате такава динамика. Обикновено The Cool Kids играят някакъв спорт, като американски футбол, което ме води до номер 2 в списъка и всички в американските гимназии са луднали по американски футбол. Щом си на футболния отбор, ти си един от готините. Както виждате по филмите, ако станеш шампион, quarterback, lead quarterback, аз дори не знам каква позиция е това. Само знам, че quarterback-а винаги е най-готиният пич в училището, нали? Аз честно казвам, никога не можах да се включа в фурора на този спорт. Не защото съм българин, а по-вероятно, защото съм гей. Редовно всеки един член от футболния отбор се чифтосва с one of the cheerleaders. Всичките момичета, които се мислят за готини, се записват там да се кълчат. Те се превръщат на една доста важна социална функция. Тези тук се наричат The Bleachers. Отдолу сигурно има една пънк или гот двойка да се целуват. И ето гледката от The Infamous Bleachers. Обикновено и бандата после излиза да свират по теб. Точно по както ги виждате по филмите. Има някой облечен като маскот, нашия беше викинг. А най-готиното е да наблюдаваш треньора, къде в тази купчини някакъв супер драматичен ги надъхва момчетата. This is the most important night of your lives! Тази реплика е сигурно във всеки един футболен филм. Де храбия. Толкова ми е забавно да се припомням, че забрах да изброявам. Май сме на номер 3. Говорихме за кликовете, говорихме за американски футбол и сега номер 3-то. The Homecoming Game. Значи Homecoming означава завръщането у дома. И това е една специална игра в годината, обикновено в началото на сезона, където стари ученици на тази гимназия идват да гледат мача. И после могат да посетят The Homecoming Dance, което редовно е в гимназиума. Красяват и наемат някакъв DJ. То не е като да си абитюрент, а то е тържество за цялото училище. И ако сте гледали She's All That, то другото специално нещо за Homecoming-а е, че се гласува за цар и царица. Не мога да си обясня точно логиката. Някаква странна мимика на монархистските времена. Обикновено избират, нали, най-успешният там футболист и чирлидърката, което му е гадже. Карче от нашето училище беше хора от драма клуба, искам само да се похваля. Четвъртото нещо го споменавам само защото е конкретно нещо. За тези, които са запознати с филма, по едно време Реджина Джордж вади The Burn Book. Това е една книга на клюки, стил колаж, в което са изрязани снимки и написани разни неща за хората. И само да се похваля с мой собствен burn book от 8-ми клас. Аз не писах само лоши неща, доста от тези са хубави спомени. Upper Marion Area High School, тук съм freshman, значи 9-ти клас. Преди 23 години. Какво сте ли кето тук? You know how they say that every day is a good day, just some are better than others. Но това е скучно, не видим нещо друго. Clean slate. I love starting the week off with a clean slate. Well, not really clean. Maybe a little foggy. В 8-ми клас съм бил малко като някакъв млад Кери Брадшоу. Ох, почна да ги правите тиктоци прекалено дълги. Затова всичко, което качвам тук, може да намерите и в YouTube.
А там също така качвам неща, които не са за TikTok. Добре, ай сега последното нещо, че трябва да бягам. Много хора ме питат дали наистина в Америка има тези домашни партита. И отговора е да. Много редовно ще видите тези класически чашки. Много са удобни за една игра, където се нарича Beer Pong. Ай, тук се играе точно това. Взимаш ни бели топки, като за тенис, за маса. И реждаш ги, пълниш ги с бира и после опитваш да си фърлиш топчетата в чашката на противника. Ако уцелиш, трябва той да пие. Играта е супер нехигиенична, като се замисля. Хора, това е времената преди социална медия. А сякаш по някаква телепатия цялото училище разбираше, че има купони, тъй като алкохол е супер регулиран за млади хора в щатите, те направо полудяват. Как се сещате в американските филми са около някакъв басейн? Така е, много американски къщи имат басейни в дворовете и доста от купоните свършваха по този начин. Някой скача с дрехи или бута някой, или две момичета се целуват, не знам. Сега разчитам на вас да коментирате, за да свържа с другия клип неща, които не са като филмите.